Здравейте! Намираме се в една от градините на Марин, който е лицето на татковата градина. Здравей! Здрасти! Добре дошла на село. Добре заварил. Тук сме в една от нашите градини. Какво произвеждаш като цяло? Като цяло произвеждаме зеленчуци. Чудесно! А сега в тази градина какво ще ни покажеш? В тази градина тук са ни няколко по-специални сортове домат. Бял, зелен и жълт домат. Това са цветовете им, когато озреят като растения. И имаме два реда малко годжи-бери храсти. Тук ще го използваме като маточник за едно по-голямо поле. Добре, а как реши да се занимаваш с земеделие? По принуда. По принуда. Да. Върнахме се на село, бяхме в някаква криза и така решихме. А достава ли ти удоволствие в последствие? Щом продължаваш? Що ме извадило от кризата, то по-голямо удоволствие това няма. Признавам си, тежко е, но пък е хубаво. А от колко време се занимаваш? Занимаваме се активно вече 4 години. 4 години. Като нашите плодове и зеленчуци ги отглеждаме само по методите на биологичното земеделие. Тази година ни излиза сертификата като сертифицирани биопроизводители. Тоест не ползваме никакви химии като храна и защита. Тоест това е гаранцията за потребителя, че продукцията е натурална и чиста. Единствената гаранция, която потребителя трябва да признава, и това е черно на бялото. Благодаря ти много за тази среща.